Замисляли сте се как можете да добавите бизнеса си в Google Maps? В това видео ще ви покажем как да го направите. Добре дошли в поредния урок на Проект ВИК. Займете място и се настанете удобно. За да се регистрирате в Google Maps, трябва да използвате услугата Google My Business. Google My Business е инструмент, който ви позволява да управлявате и оптимизирате бизнес профила си в Google. Някои от предимствата са: появяване на вашия бизнес в Google Maps. След като регистрирате бизнес адреса си в Google My Business, автоматично ще се появите в Google Maps. Това ще ви помогне да постигнете по-добро класиране на вашия уебсайт. По-достъпен и разпознаваем бизнес. Ако сте поставили услугите, които предлагате, и хората търсят тези услуги в Google, вашата страница ще се появи. По-голямо въздействие с вашата аудитория. Вашите клиенти могат да оставят отзиви за опита си с вашия бизнес, а вие можете да им отговорите само, ако желаете. След като влезете с акаунта си в Google, ще видите някои от по-долу изброените секции. На главната страница ще имате достъп до рецензиите и ще видите коментарите на клиентите. Имате и опцията да покажете как изглежда вашия бизнес при търсенето с Google и в Google Maps. В частта с статистически данни можете да видите търсенията, направени от потребители, независимо дали са били чрез откриване на услугите, които предлагате, или по ключови думи, или директно чрез изписване на вашето име в лентата на Google. Също така, можете да проверите колко пъти е видяно името на вашия бизнес търсене с Google или Google Maps. И в секцията «Действията на клиентите» можете да видите колко посещения е имал вашия уебсайт, колко хора са поискали инструкции за да стигнат до вашия бизнес и колко посещения са били осъществени. Това е малко от всичко, което Google My Business ни предлага, но без съмнение е основен инструмент за вашия бизнес. Надяваме се, че видеото ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да ни оставите харесване и да се абонирате. Можете също да споделите видеото, така че повече хора да го използват, за да направят своя бизнес по-достъпен. Благодаря за отделеното време и до скоро!